И на тъй ще се снимам и на обратно. Оха! Понеже горе, ще ти дам малко да караш. Да ти обясня, аджаба кое какво прави горе долу, тук на спокойствие. А така, слагай. Точкови са, тъй че можеш да се вържиш хубаво. Ако паднем случайно някъде, ще изглеждаме красиви трупове. Нали няма да сме много грозни. Всъщност не се знае. Обаче пък поне лесно ще намерят. Няма търсят много харето и самолета, там ще има. Така. Най-главният тюрет е този. 3 километража. Имаме ли скорост, значи ще фарчим. О, те иде ще излетат. Имаме ли скорост, ще летим. Под 110 не трябва да падаме. Скоростта ни е свързана. Дали се качваме или да се вземе. Нали, като се качваме, скоростта ще падне. Като се слизаме надолу, ще увеличаваме. Отделно и двигателът пак също влияе на скоростта. Дали ще се качваме, ще вземе. Трите места са вързани всичките. Но тук дигаш и го сваляш от лоста. Като тръпнеш към тебе, дигаш носа. Като тръпнеш напред, носа надолу. Ясно. Ляво-дясно, тези са ти елеронни команди. Да. Това е свъртиш в надлъжната ос. Ляво-дясно. В принцип съм голям фен на летателните симулатори. А, ти си добре. Ясно, знаеш някой ти го знае. Казвай ги те сега. А някой каза так, ти... Казвай ги те сега, да се занимавам така като. Голф Офшор Турмел Оскар, но влизаме на врата. Знаеш, това връзка ще дам, ей. Това сега е малко, ще спалим, да? Не, не, да има и за малко. Да може да ги чакаме, защото след тишно време джега.
на колко ще има чо? Thank you.